Давай. Тихомир Ганев, Евразия Throwdown. 26, qualification 2, 50 плюс. Kako го е скъсал? Чакай. Тук се вижда. 20 kilos бърбел. 15. 5. 5. 205. 205. 15. 5. 5. 205. 205. Тук има един серия номер, дай него се изчака, ако някой вземе се заежда. Да се види. Застани под халките. Почва се. Да, Борка. Борса, тук трябва да не минаваме. Да, кто? Стой там, стой там. Оттам почваш, да? Като си готов, казвай. Айде, пускам. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дай. Пет, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Още един. Готов. 23. Брой му ги. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, Последно. 12, 55 секунди. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Минута е 20. Много добре. Добре се... Добре. Минута е 40. Край. Дай бърбата. Тук не влизаш, тук не влизаш, тук не само да правиш. 6, 7, 8, 9, 10. Дишей. Дишей. Аре, последно. Давай. 2,50, давай. 8 броя, давай. Давай, едно. 2, 3. Ай, раздели си ми. Добре. Много добре. Давай, грабя. Супер си. 5, 6, Лак си дигай хубаво.
7. Последна. Давай. Няма. 8. Добре. Лак си повдигай, само и краката. 3,20 до тук. Минута и 40. 3,40 до тук. Едно. 2. 3. 4. 5. 7. 8. 9. 10. 11. Последно. 12. Добре, браво. 4,15 до тук. Много добре. Чакай. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Последно. Давай. 6 броя. Това е. 2 тройки. Давай, 2 тройки взимаш. Добре. Добре. 2. Ай. 3. Чупка. Добре. Вземи малко въздух и газ. 4. Дай двечки. Давай. Дай ги на един път. Дай. Последна. Добре. 5,20 до тук. Давай, зареждай. Почваш четвърти кръг, почваш. Аз го правих на 220 минути, обаче тук се оправя. Вървиш така, под 9 ще ги направиш. Само не трябва да сваляш темпо. Ние сега ще го дигаме. Трябва да го запазиш. Давай. Сега най-тегъл. Четвъртия кръг е най-гарен. Кой? Четвъртия е най-гарен. Защото не му се вижда пускай. края, пък сила вече няма. Прайки наведнъж, не пускай. 3. 4. Давай, можеш, давай. 5. Давай! 6. Давай, дръж. 7. Ай, не останаха. 8. Последни. 9. Ай, 2, давай. 11. Още една! Едно. 12. Браво! Добре, браво. Браво. 6,15 до тук. Едно. 2. 3. Само ти до към 11. 4. Приберем още половин година. Давай, супер си. И така, към 1 6. и 10 и 1 7. Това така най-дълен 10. 8. 9. Не съм цял да. 10. Аре, последно. 11. 12. Браво. 4 броя. Вземи въздух. 7 минути. Дай, 7 минута влизаш. 1. Добре. Давай, лашкай. 2. Още 2. Дай. Лашкай ги, давай. Давай! 3. Аре, последно. Давай, последно, давай. Дай. 4. Добре. Браво. Давай, задръж темпо. 7,20. Само го задръж и 9 и малко. Дай ще го дигаме. Ще го дигнем. Предния път толкова го направим. 7,40. Давай газ сега. Давай, газ. Газ Дай, сега. последен кръг. Дай. Веднъж да се свършва, Ей, давай. сега стиска турбо. Давай. 2. 3. Иво, обаче всеки път от засада идва. 4. Знае кога да влезе. 5. Всеки път е 6. направи. 7. 8. Давай наведнъж. 9. Дай, не остана. 10. 11. Последно. 12. Добре. Браво. Дай, давай газ. 8 и 10. 8,10. Давай. Давай. Ей, сега иска турбо.
Давай, дай нам. Едно, Дай. Две бройки са след това. 2, 3, Дай. 4, Давай, точно така, давай. Спирай. 6, Давай. 8, Дай. Давай! 9, Последни 3, давай. Дай директно 2 10. единици. 12, Дай още една! Бернат. Дай, обръщай се, Така веднага. грабай. Давай, Грабай! Дай! Дай още една! Дай! 8,55. Някой да дойде сега с мене да сваляме тежест. Point 5. 2.5. 5. 5. 15. Не, това не го махай. Вижда ли си? Да. Да, добро. Другата курица стана, пакне. Да. 2.5. 2.5. 5. 5. 15. Barbell 20 kilos.